Здравейте, приятели от YouTube! Днес ще ви запозная с поредната пратка от този път от Сингапур. Сега интересното при нея какво е? Първо, съдържанието. И второ, начинът по който я получих. Доста дълъг и доста свързан така с доста перипетии. Вътре, дай Боже всичко да е окей, се намира Lenfo S99 Smartwatch с 4-ядрен процесор, с SIM карта, TF карта, 5 мегапикселова камера, Bluetooth поддържа, GPS, wireless поддържа. Общо взето един малък смарт телефон. Ще го видим как изглежда, ще го видим дали работи. Сега, накратко искам да ви запозная с пътя, който извървя тази пратка. Много бърза доставка, много бързо обработена в Сингапур, за което лайкове на продавача. Пристигна много бързо в България, буквално за няма и 10 дена след извършеното плащане, и от тук нататък нещата се усложниха. Защо? Защото попаднахме под митнически контрол. Това удоволствие струва $111. Както знаете, над определена стойност стоките в България се обмитяват, или по-точно от определена стойност до определена стойност се заплаща ДДС, над определена стойност, там над 300 лева се заплаща ДДС и мито. В този случай ние плащаме само ДДС. Аз се бях подготвил, знаех си, че ще си плащам, нямаше никакви проблеми, бях си приготвил нужните документи, а те са: това е закупено от AliExpress, извлечение от поръчката ми от AliExpress, заявката, плюс извлечение от банката за извършено плащане. И чакам от някъде някой да ми се обади. Съответно, ни вест, ни кост. Отивам в Пловдив на Иван Рилски, Кършака, питам и ми казват: да, пратката е тук, заповядайте, донесете необходимите документи, ето ви необходимите документи. Представям ги и ми казват, че от 1.7, доколкото разбрах, или от 1.6 имат някаква промяна при тях в условията, което промените се състоят в следното. Пратките вече не се освобождават там в митническото бюро тяхното на Иван Рилски, а се освобождават в митница Пловдив. Това означава, че ако някой се е занимавал с DHL и с FedEx, навярно знае. Но за тези, които не знаят, това означава, че имаме два варианта пред нас. Самички да тръгнем и да си освобождаваме пратката в митница Пловдив или съответната митница, където е в града, или най-близката митница съответно. Или другия вариант е срещу таксата, забележете, от 12 лева, DHL и FedEx взимат 25, по български пощи ни представляват пред митници. Пред български, кои се водят? Агенция Митница, митница столична, в нашия случай митница Пловдивска най-вероятно. Аз реших да попълня едно пълномощно, дадах им 12 лева и се съгласих да ме представляват. Оставих им извлечението от банката, извлечението от AliExpress, и тук държа да подчертая, не ми искаха, казаха ми, че не е нужен EORI номер. Това с EORI номер аз още не го знам, в смисъл имам го, получих го от митница Пловдив, между другото много бързо, но в този вариант, в този случай за тази пратка не ми го искаха, което е окей. След реално български пощи сработиха доста бързо. На другия ден пратката ми беше освободена. Обадиха ми се, че е освободена. И аз, както виждате, за съжаление не бях в Пловдив, а се намирам в Казанлък, хотел Роза в момента. По телефона се разбрахме някой от мое име да внесе сумата, която в случая беше следната: 38 лева ДДС, 12 лева за представянето от мое име за предмитница, такса към български пощи, 3 лева за малък пакет, това не го разбрах, и 2 лева допълнително за пренасочване на пратката от Пловдив към Казанлък. Добре, до тук добре. На следващия ден изпратих човек да внесе парите. Не може, между впрочем, трябва да знаете, не става по банков път, не е както FedEx и DHL, доста назад са нашите пощи. Аз така им направих като забележка и като пожелание да си направят една банкова сметка, най-вероятно имат стотици или десетки, да отделят просто една, и за такива като нас
да може да си внасяме парите по банков път, а не да ходим на място. В случай като моя. Внесаха парите от мое име, така с доста дълги перипетии, не можеха да намерят пратката, пък я търсиха, пък защо, пък кога, пък къде, пък наново искаха да почне процедурата, пък накрая се оказа, че е завършена процедурата, освобождаване на пратката от митница, но в крайна сметка имаше хепи енд по плащането след така горе-долу, може би половин 40 минути разправи и чакане. Внесахме сумата и чакам аз пратката в Казанлък. Не пристига ден, не пристига 2, не пристига 3, 4 дена не пристига. Вече на 5-тия ден отидах в почтата и се оказа, че те ма били търсили в хотела, но не ма намерили. Оставили съобщението долу в някакъв магазин, някакви такива небивалици, пък пощальона, който ме търсил, бил излезнал в болнични, пък следващия пощальон бил взел пратката, звъннахме на пощальона, той пък бил в хотела, пък се връщал от хотела. Някаква криминална история общо взето се получи. Като между другото, в дните и в часовете, в които те твърдят, че са ме търсили, аз си бях тук в хотела. И на рецепция абсолютно никой нищо не знае. Както и да е, най-накрая пратката с дълги перипетия намерихме в един от пощальоните, тук в Казанлък, в човек, в който ни трябва да е, по някакъв си незнаен начин, попаднал в него. И ето е пред мен. Сега искам да я отворим, да видим какво има вътре. Така. Предполагам, че това не е оригиналната опаковка. Не мога да преценя. В смисъл, отваряне е за мен. Но, както всички знаем, български митници не се шегуват. Когато става въпрос за късане и проверка. Така. Тук общо взето няма какво да разбереме. $10 го описал. Доста повече струва. Кутийка. Номер. Черен. Цвят черен. Смарт-вотч. Нещо друго. Така си как е. Ето го и самия часовник. Силиконова кришка. Така съм си го избрал. Водоустойчив. Малко ще го разгледаме. Да видим кой има друго в комплект. Така. USB, микро USB плюс отвертка. Това е допълнително капаче ли? Не мога да преценя. Болчета. Зарядно. Съответно инструкция. Друго няма в кутийката. Страни. Инструкцията е на... Има на английски. Добре, тук как се поставя картата. Така. Добре. Сега да видим самото часовниче. За измерване на пулса, тук за зареждането, съответно болчетата, сега камерата, едно копче, друго за включване, за връщане назад. Така изглежда. Отпред. Ето колко е дебел, някъде около 10 мм има. Тук явно е говорителя. Микрофона. Така, кришката. Сега, това устройство, доколкото виждам, това му е зарядното всъщност. Тук си... Ето как е направено. Добре, хареса ми. Да. Фактически стационарно. На предишния ми часовник беше директно на
часовника се включи, тук имаме стационарно. Това мисля, че е по-добре. Така си мисля. Ето така. Тук нямаме контакт някъде наблизо, но надяваме се работи. По-късно ще пробваме. Така. Тук и ето с магнит. Да. Някакси така може би. Да се зарежда. За съжаление, я да видим контакт наблизо. Няма. По-късно ще пробваме дали работи. Магнита е достатъчно силен. Сега да видим въобще има ли ток. Има. Това ще го махнем. Android 5.1. Стартиране на Android. Изцяло кръгъл екран, забележете. Предлага ни да си конфигурираме езика. Естествено руски. Най-близкия. Колко така данни. В нашия случай 80. Къде трием? Так. Ще иска време да свикна. Така, да речем. Това не. Охо. Екранът е доста добър, така, резолюцията му е добра. И ето го как изглежда. Тук вече са най-различните опции. Музика. Да, охо, ще трябва доста да си поиграем. Назад. Интересно е къде е конфигуриране на дисплея. Може би това. Не, това е камерата. Иначе доста добра изработка, бих казал. Да видим камерата как работи. Добре. Задоволително. По-нататък ще разберем на видео как се държи Sound Record. Така. Да, ето го и другия вариант. 72% батерия. Карта няма, карта памет няма. Така не се. Времето показва. Ясно. Това е за сега. Видим как стои на ръчичката ми. Да го сложим. Смятам, че така. Да, добре. Защип. Чудесно. Това беше всичко от мене за сега. Надявам се да съм ви бил полезен. Очаквайте новите пратки и новите ми клипове. Чао, чао! Лайкове и абонирайте се. До нови срещи. Чао!